Дени, добре ще е Балкан. Разбира. Искам да ти задам няколко въпроса, като... За мен е чест. Добре. Представи си няколко думи. Казвам се Денислав Вутев, на 25 години съм. Играя на позиция център. 208 висок. Добре, благодаря. Защо реши да дойдеш в Балкан? Защото смятам, че това е не лоша възможност и много добра опция за мен, за личностното израстване, за отбора. Надявам се да дам всичко от себе си и да помогна за целите, които има. Разбрах също, че Димитър Димитров, това, че той е в отбора, ти е повлиял да дойдеш тук. Ами да, всъщност неговото присъствие в отбора малко ме разколеба, но въпреки това реших, че всичко ще бъде наред. Благодаря ти за този отговор. Мисля, че не беше много искрен, но както и да е. Така. Какво беше това въпрос? Последните две години ти прекара в отбора Спартак Плевен. Какво мога да кажеш за този престой там? Ами, радвам се за отбора, който ми подаде ръка. Всъщност аз съм и от Плевен, това е моя роден град. След тежкия момент, който имах с операцията последната ми година в Рилски спортист, и беше добро стъпало за завръщането ми пак по терените. А как чувстваш отбора на Балкана до сега и познаваш... Как се чувстваш в отбора на Балкан до този момент и познаваш и съборниците? Чувствам се много добре. С повечето от момчетата сме играли заедно, с другите се познаваме от терените. Химията в отбора е достатъчно добра и усещам, че мястото ми е тук. Разкажи малко повече за теб. В кои отбори си играл сега? Нещо по-интересно? Доста голяма част от моята кариера и по-скоро юношеските години прекарах в отбора на Черноморе Варна. След това заминах за Самоков, където играх за Рилски спортист. След това дойде момента. Прибрах се в Плевен. Година и половина изкарах там. И ето ме тук. А какви са твоите цели с Балкан тази година? Надявам се да се случи същото, което стана и миналата, и да станем шампиони. Какво искаш хората да знаят за теб? Искам да знаят, че аз съм човек, който е отговорен към работата си и дава всичко от себе си в името на отбора. И прическата по принцип му е по-хубава. С годините започнах да оплешивявам. Благодаря за интервюто, Дени. Пожелавам ти успех с екипа на Балкан. Всичко добро е на теб. Благодаря много. Успех също за настоящия сезон. Благодаря.